So beautiful. Татко, къде си? Татко! Къде отиде татко? Къде си, бе, Златко? Къде си? Къде отиде той, я? Аз снимам какче. Панорама? Не. Клип? Да, клипче снимам. Тези дървета, като пораснат, какво ще има спорт? Много е хубаво, Лело. Прекрасно е. Гоше, здрасти! Винаги има сняг там. Я ми такова и махни ми на камерката.